Препускаме към третата тема, но при това да кажем, че нашата гостинка госпожа Илиева се връща току-що от Индия, където участва в местни избори. Тук е момента да я попитам. Госпожо Илиева, знаете какви спорове пак се появиха в последно време за въвеждане на машинното избирателство в нашата система. Как гласуват в Индия? Не съм участвал, но ги наблюдавах. Да, да, естествено. В Делхи, тъй като там... Делхи е щат, между другото, не само столица на Индия. И избират местен парламент от 70 човека. Не, не, влизайте в подробности. С машини. Машините са с клавиши. Разликата е, че тези клавиши, на които има логото на всяка една партия, която се явява там, се натискат с пръсти от... Между другото, 14 милиона са в... От грамотни хора, дето да, на приказка. Да. Образованието в Индия е задължително до 18 години. Браво. Натискат с пръсти, които обаче са потопени в мастило. Той изчезват след това, но остават отпечатъците. Та работа не е въведохме това с мастилото. Като имате на предвид, че закона им ги задължава тези машини да бъдат доставени до 2 км и половина от домовете, където живеят хората. 39 дни се гласува, защото Индия е огромна страна. 1 милиард и колко души? 1 милиард 350 милиона са в момента. Представя ли какви пари за машини са дали? Но това е една много интересна държава. На 25-ти сега там ще бъде Тръмп, който има специално отношение към Индия, която знаете каква страна е и член на БРИКС. Тази година Русия председателства БРИКС. Те нямат в момента коронавирус, между другото индийците. Обявени са там 5 души за евентуално, може би, поставени под карантина, но са и много сложни отношенията с Китай. Китай е страната, която не инвестира в Индия, единствената. Това са любопитни неща. За Индия много малко се знае у нас, но много примери могат да се вземат от тази държава. Да, благодаря ви, госпожо Илиева. Ние ще използваме по-нататък, защото темата за изборите вероятно ще се много развива. Много интересни и начина, по който се провеждат и партиите как дебатират там. И много е важно да не само да се затвориме в нашите си впечатления и възприятия, да погледнем и навън на нашата ограда. Виждате колко интересни държави. Някъде имат машини, другаде нямат, четвърти, пети. Много и там има пропаст между бедни и богати, но богатите строят университети и училища и оставят името си. Напоследък, в последните седмици се възникна скандал, както винаги. Обикновено при нас скандалите следват един след друг, но този път беше свързан не само с нашата култура, но и с националната сигурност, след като Лувъра отхвърли предложението за изложба на православни икони във връзка с незнайно от кой куратор или пък специалист. Тази изложба беше планирана да се извърши в едно от мазетата на Лувъра и то точно отдела за ислямско изкуство. Възникнаха спорове и вчера слушах най-голямата глупост е от един човек, който е неадекватен по принцип по културните въпроси. Това е човека с папионката Лозанов, който каза, че ислямското изкуство, забележете каква велика мисъл, е част от българската култура. Такова нещо не бех чул, но ще чуваме какви ли не работи. Сега ще ви кажа Бог, още Перутката, специалист по всички. И той каза, че ние не трябва да бягаме от мултикултурните ни връзки, няма значение какви. Дори събраните около него, които трябваше нещо да подкрепят, го гледаха с очудване, защото той нападна всъщност българската църква и каза, че тя не разбирала от тия работи. Тя не разбирала от икони. Кажете, само да допълна в тази връзка, в която вие казвате, в една друга телевизия, пък направиха изказване водещия, че църквата ни била некомпетентна, необразована. Да. Представяте ли си, като аз съм свидетел само преди 2 дни, представители на същата тази църква, на разговор на един прием с представители на нищо ниво от нашата църква, които разговаряха с Херо Мустафа, послане Херо Мустафа на английски, добър английски. Ние си заслужаваме. Вижте, посланника. Нас трябва наистина да ни управлява човек с името Мустафа. В допълнение пък един от участниците заяви, че по време на османското присъствие е имало повече права, отколкото по времето на социализма в България. Господин Коев, тъй като аз съм, знаете, турколог, занимавал съм си османистика, не искам сега да се изтъквам, затова ще ви дам на вас думата, но искам да кажа само, че да бъркаш османско с ислямско изкуство, това е простащина на ента степен. Първо, османците са приобщили ислямското изкуство, където са го завоювали. Те са променили имената на велики хора,
които са били представители на ислямската култура и изкуство, като Авицена, като Фердооси, като Мевляна и други, които са били персейци, всички други, но не и турци, даже някои не са били мюсюлмани, а са били потурчени и са станали мюсюлмани. Османското изкуство се е занимавало само с керван-сарай, това са крайпътни хотелчета за камили, мостове, текета, медресета и какво имаше още нещо. Няма нещо, те нямат скулптура. Вие, госпожо Илиева, знаете. Те нямат и в джамиите всъщност нямат това, икони. Икони. И да. Откъде на къде ние с прочутите си икони ще бъдем приравнявани на тие, даже под техната патронаж ще участваме в някаква изложба. А на всичкото изложба. Отгоре нашата църква точно по време на османското робство, което е било в България, е оцеляла именно благодарение, отстоявайки тези да, икони. Е, нищо това, да е. Това са безспорни неща. Ма не са безспорни. Тази, не, не, че тази симбиоза, както която, виждате, която искаха да ни натрапат, това е, това е безумство и е част от либерализма, който да, властва, да. Властва навсякъде. Те искат... Това е, това е един обаче по-перфиден начин. Разбирате ли, чрез изкуството, чрез културата. Нали, опит да се легитимира Османската империя. И не точно. Само това, поначало това да се нещо, размият... Това е нещо, като господин Жаков. Аз ще ви дам пример. Да се да, размият, нали, това е, това е посегателство срещу нашата национална гордост, срещу нашата традиционна и духовност. И плюват църквата, и църковна, която се защити. Църковна култура. После... Не искаха тя да има отношение по да, всички въпроси. Да. Аз съм много удовлетворен от това, че православната ни църква взе... Реагира и бам, то. И бам. И бам. Да, аз имам... Не, не е за първи. Не, те са... Не, в никакъв случай... Църквата и за закона за детето взе отношение. Закона вижте, за вероисповеданието. Това е стратегията на... На съвреме на Турция и на нейните тайни служби. Не случайно се нахвърлиха върху този професор от БАН, точно? Който удари звънеца и почнаха да го ругаят, че той е бил гъркоман. Той бил завършил в Гърция. Защото говори гръцки, да. И той гръцки, оттам да. Хванал от това християнско. Все едно, че ние не сме християни. И не мога да се защитиме на тази гледна точка. Вижте е, до къде, ударите върху до какъв синизъм. Как се нанасят? И това го прави един, како бек се го кръсти, да, Джипси Кинг, който са му дали пълнен мандат още от времето на Борисов да се занимава с нашата култура и да я разнася на, по цял свят, като той решава къде да има изложба и къде не. И сега беше с негативни оценки. Същия този да. Човек, ако някой друг иска да направи изложба, той почва да сте го чули да каже нещо хубаво за друг художник. Не. Той вади само собствените си папки и показва колко е велик този каменоделец, производител на амурчета по гробищата беше на времето и изведнъж стана велик скулптор. И нека, нека да споменем тук, че и ролята на, в конкретния случай и в подобни случаи изобщо, ролята на министър на културата е водеща. Оказва се, че... Ама те го лъжат министъра на културата. Те може да го и то го лъже същия е, този. Може да го лъжат, но пък той пък, щоб се лъже пък толкова лесно. Ами, защото не му е работа, той е театрал. Е, освен това, като е театрал, да отиде да режисира. Да не е да режисира. Министър, като не сега, разбира. После, оказва се, че нашата активност в периода на подготовка на нито куратор, нито специалисти. А, той е виновен за това, липса... че не е определил куратор ами да, и го е дал на един от комисията, да. Шефа на комисията, да. Който да се занимава с собствените си мушики там. Тоест, той ние... си фанал, приятел си имал да. Шефа на Лувъра. На времето си имаше приятел един художник. Злите езици разправят, че службите са го използвали за да работи този художник и други такива. Помните... Бяха случай, го обвинили, да. Че убил Тургутюзал. Тургутюзал. Ходеше, отровен. Ходеше по Истанбул и ходеше с мултигруп. И този човек със съмнителна биография сме го дали да определя българската култура, моля ви. И сега да казва, че никога няма да видиме Лувъра, щом сме такива, да, с такива реакции. Той ни наказва да не виждаме Лувъра. И аз ще ви дам още един пример. Казахте, добре, Пиер Лоти. Да. Оня е, ден, това е реакцията на французите. Оня ден в Народния театър, защото този човек води в Саудитска Арабия, не знам каква културна спогодба ще направим с Саудитска Арабия, може би няма да убиват наши журналисти в участие, защото те знаете, че това е специалността на саудитците, да убиват в чужди посолства такива опоненти политически. Което беше използвано от Анкара, между другото. Да, това нашенския Байганю беше завел директора на театъра Народния и го пробутва там пред мюсюлманския свят като какъв. После аз разбирам какъв. Оня ден пиеса
70 години на директора на театъра, да, за Корана и за разите там, толерантност и между евреи това, и между хомосексуалисти. Цялата Истанбулска конвенция кацна в Народния театър и бе ръкопляскана от президента, вице-президента и елита на България. Пробутаха ни го така финно. И защо? Защото излиза Народния театър, директор казва, аз съм против всякаква политика. Кой си ти? Кой си ти като игра? В един сериал игра Ахмед Доган и то беше платен добре, за да му и дадеш образа. Това не е ли политик? И някога виден царист, между прочим, да, по времето на Савското управление. Ето това сме ние, уважаеми културни. Случайно ли започна тук утре или други ден, честа, не честваме, ами отбелязваме, Левски, смъртта на Левски. Да. Случайно ли излезох книги, които пак легитимират Османската империя, че тя била велика, че го осъдила на смърт. Тя не била такава допотопна съдебна система. Тя била страшна. Има медии, които... А полицията е била... Така е. Може би е така. Съдебната система на Османската империя в много отношения е по-добра от сегашната наша система. Обаче никога не е прощавала на едно... иномислищите, разбирате ли? Знаете ли, с тия последни документи, които са ги взели от архива в Истанбул, естествено, нали, доказва, че Левски наистина има много сериозна система, която... И това е ама важно. Ама това не може 4, да... 400 души... Точно, това не може да послужи, но... да дигнем реномето на османската полиция. В никакъв случай. Ама така се опитват така тия хората. Така се оказва. Не, трябва да погледнем, да, от два ъгъла на това. Точно от една, от една страна. Да, и аз подкрепям това, което Зорница казва. Наистина, 400 души. Ние до сега нямахме тези сведения. Това е хубавото, като чистим, да. Това означава, че, че мрежата има, е била стабилна. Мрежа стабилна, голяма апостолска, да, работа. Това е ходене от град. Обаче, нюанса, усетихте ли го? Пълно с предатели. Предатели, да. За съжаление, не, като и, кажеш и едно... И отправката като... е, че е работила, да, работила добре. Дайте на доктора, да, защото тук вие сте се пръскали. Понеже стана въпрос за Левски, да, символа на България, аз да спомена и за неговия шеф на тайната полиция Миткалото, да, който казва: веруй само на писменах. Имайте предвид, че в днешно време даже и подписаните договори не са никакви гаранции. Та бяха довели френския Пьер Лути новия, да, у Народния театър. Така, човек, нищо, аз нямам нищо против другия пол и изобщо такива, не, ама не мога да се развиват да теории в Народния театър и да ръкопляскат и разни други така. А за Пьер Лути много малко се знае у нас, а е важно. Ето да ви кажа, той е много прочут френски поет, но просто имал такива страсти, мъжеловски, както се казват. Османската империя ги е задоволявала. Той много обичал да ходи в Османската империя. И в момента на един от хълмовете в Истанбул има прочутото кафене Пьер Лути с хълма на Пьер Лути. Той там е погребан. Той е живял. Аба защо го казвам? Защото дори Иван Вазов, дори това всички пишат, че това е човека, който единствен от западните поети и изобщо интелектуалци е бил против българите, против априлското въстание, казвал, че това са измислици. Дори се е наложило не българин, а арменец да го извика на дуел. Представят си, българи не е имал. И Иван Вазов тогава така и наши други интелектуали са се възмутили, но това никой не го казва сега. Да, да. И сега го докарахме този Ерик Мария Шмидт, същия. Същия като Пьер Лути, за да го развяваме тук като знамето на сарайта на Бояна. Французите наистина си имат така едно отношение към Ориента по-особено. Това са, уважаеми гости, провокациите, в които ние не можем и като историци, и като и журналисти, като коментатори. Ето преди три седмици, пак скандал. Етническо прочистване било възродителният процес. В Истанбул огромни форуми. Никой не ни кани. Нали? Ние все едно, че не съществуваме. Обаче хора тук, които се опитват да влияят върху нашата историография, организират тези форуми и си пишат, говорят и после идват и издават книгите си в нашите печатници. Кажете ми сега, как да реагираме, как да запазиме така имунитет срещу подобни атаки? Просто трябва да се дава гласност. Е, даваме го, е, дава. Е. Нищо като, друго не може да се направи в тази ситуация. Като казахте за историците, да, да се спомням за... Той се обявява за културен антрополог. Професор
Ивайло Дичев. О, те са срам за баща си. Те са група. Харалам, Александров, Дичев. Най-вече, аз пак искам да изтъкна. Ние тук много често сме говорили за спасяването на евреите. Имаме така специално внимание на българските евреи. Но има една група евреи в София. Да. Потомци на ония, бих казал, бирници, които изгонени от маврите, са дошли и приютени в Османската империя, са дарели по 5 кожи от българите. Да. И са, тези хорица са за... Имам чувството, че искат да възстановят Османската империя. Да. Толкова им е мила тази империя. Невероятно. Все едно, че парите са им тук дошли оттам. Ма може би спомни, това е генетично заложено. И тия хора излизат и непрекъснато се опитват да саботират българската национална идея. И говорят срещу да. България в крайна сметка. Като споменахте за Харалан, трябва да конкретизираме. За разлика от Ивайло Дичев, културен антрополог, Харалан се афишира като социален антрополог. Не мога да ги разбера тия тънкости, докторе. Вие сте от БАН. Вие сте така ги разбирате. Аз тогава бих се нарекал термодинамичен антрополог, защото, нали, термодинамичен. А може и бомбаджия, защото вие се занимахте с бомби. А всичките българи просто ги наричат соросовици. Николай, подобни провокации напоследък забелязваме, не напоследък, ми от доста време говорим и с тебе, и с други гости, по отношение на нашите нови връзки с новите членове на НАТО, Северна Македония. Кажи къде се крие кучето там и до кога ще се кланеме пред техните спекулации. Ами то е кучето още заровено, ние сме го изглежда. Лутаме се още. Да. Сега аз, тъй като имаме малко време... Последни новини в тази област имаш някакви, нали? Последните новини са, че това е новина от... Последната новина голяма от Македония, че те издигнаха знамето на НАТО малко предварително, разбира се, защото все още Испания не е дала своето съгласие. Не, че няма да е. Вероятно ще стане това, но там процедурата е малко по-сложна. Некъде към може да стане и април месец, може и май, не се знае. Но парламента под въздействието естествено на управляващите социално-критическия съюз на Зореза и някои други сили присъединили се, нали, или заработващи сега за в перспектива за правителството напред, нали, наделяха и се гласува се този протокол. Използва се гласуването на протокола, фактически бе експлоатирано в така пропаганден план. Имаше наша делегация височайша там с председателката на Народното събрание. Добре, къде продължава кучето да е заровено? Кучето е заровено в това, че в нашите отношения ние хубаво оказваме и съдействие тук и сега в периода, в който те кандидатстваха и за НАТО, и тази история около Европейския съюз. Ние бяхме основни докладчици, да, рупор, нали, подкрепяхме ги изцяло. И какво се оказа накрая? Те самоволно прекъснаха работата. Ма не, ние отидохме на делегация точно да поощриме тяхното пренебрежение към нас ли, защото друга делегация не видяха такова високо равнище. Ние продължаваме, тая бравурна политика, да, която тя не кореспондира с случващото се на терена. От македонска страна, напротив, те се върнаха с прекъсването на работа на тази комисия, те се върнаха в полето на доста екстремния антибългаризъм. Нали, на македонизма, на антибългарско основа. Комисията е много важна, ако тя работи както трябва. Но там това е една говорилня. Тя обаче служи за паравани на двете страни. Тая комисия трябва да се прекрати. Избори, да се прекрати. Те има на финала докторък. Моето мнение по въпроса е никакво съгласие. Назад. Не за влизане в Европейския съюз. За започване на преговори за Европейския съюз. Почнали са те вече. Няма съгласие на Австрия. Говоря за Сърбия. Греша, да. До тогава, докато декларацията на нашето народно събрание не бъде инкорпорирана в договора за междусъседските отношения. Добре, добре. Защото имаме декларация на народното събрание, там са нещата... Или резолюция ли беше, какво беше? Значи да влезе вътре в договора.
т.е. да се преработи и като анекс или... Или анекс към договора, малко по... Защото там има декларативен. Момент, господа, дамата. Всички тези решения, които в момента се взима и това бързо да се решават въпросите в Скопие, са следствие това, че управляващите в момента по всички социологически проучвания ще загубят изборите. И тогава ще стане съвсем вече хаос. С днешна дата, например, е освободен от министерския пост една еврейка от министерски пост на труда и социалните политика, която е кандидат на ВМРО, издигната от ВМРО ДПМН, т.е. опозиционната партия. И защо? Защото си е позволила да дава интервюта под старото име на държавата Република Македония. Виждате, политическа криза има в Скопие. Тоест, те търсят реванш, опозиция. Разбира се, те заявиха официално, че ще преразгледат Преспанския договор. За нашия не говорят, между впрочем. Трябва да се отбележи. Но аз смятам, че осъществят е друг въпрос. Че опозицията това... е съгласна за НАТО, нали? Там няма разминаване. Тя подкрепи това нещо, подкрепи го, но тук е много важно как ще се развият събитията от тук на там и как ще се излезе на тези избори. Само една дума да кажа, може ли? Да, казвайте, имаме още много е съществено. Ако се стигне до промяна в властта в Скопие и ВМРО дойдат на вас с съпридружни албански, да, дали ще е тези, дали ще са другите... Те изчакват. Да. Това е политиката горе-долу на ДПС. На ДБ, да. Винаги са съгласни с това, който е на власт. Както и да е, ако се промени властта и ВМРО дойде на власт и не преформулира изцяло своята политика срещу България, а там има основа за това, има крило на ВМРО, което може да работи в това отношение. Точно, в тази посока, да. Но зависи кой ще наделее. Ако остане тая конфигурация, нали, на Мицковски, нали, начело, който Мицковски беше генерален секретар на ВМРО. Да, и той казва, че преизпълнява политиката на Груевски. Ми, аз не виждам някаква промяна лично в неговата постановка по отношение на България. Но не забравяйте, че Груевски работи в българска банка. В Балканска банка работеше, знам много добре. Добре. Знаем какво стана пък в Балканската банка. Господа, нали? Да. Но все пак, знаете ли, има и зад кулисия. Това е лошото. Че не е открита политиката. И не се знае как ще се развият събитията. И освен това, не се знае дали нашите са, имам предвид, българските власти са в състояние да водят такава политика. Не заложиме на гресния жокер. Завършваме. Ало, да много се мисли едното и другото. Това ни е работата. Но да не играеме с една карта, както това, да знаем. Това е, моля ви се, това ни е работата на правителството, да именно да предугажда тия ходове, а не да преследва събитията. Сега са там на Мюнхенската среща за сигурност, може би контактите на премиера и на външния министър и с Матео Помпео и с другите министри, които се отговарят за НАТО, би трябвало да водят към тази насока. И това е надеждата, че нашата външна политика няма да емитира, а ще провежда иновационна, както е модерно да се казва, и изпреварваща политика. За това завършваме. Уважаеми зрители, пазете се, шествието започва на феновете след половин час, така че ориентирайте се и наблюдавайте. Аз имам предчувствието, че тези две групи най-после ще се разберат и ще си подадат ръка. Дочуване и довиждане до утре в 10:30 във Фронтално.